От 23 февруари ДКЦ-1 света Клементина Варна разкрива денонощен иммунизационен кабинет, съобщават от ръководството на поликлиниката. Кабинетът ще работи всеки делничен ден от 19 часа до 7 часа сутринта без предварително записване. Кампанията на ДКЦ-1 света Клементина ще се провежда с ваксината на Астразенека. От 23 януари желаящите да се иммунизират срещу COVID-19 извън целевите групи могат да го направят от обята до края на работното време време на ДКЦ-тата във Варна. Здравната инспекция ще извършва иммунизация на гражданите извън целевите групи от 12.30 до 16.30 всеки работен ден без предварително записване. Направените до момента списъци ще бъдат взети предвид, съобщават здравните инспектори във Варна.